И здравейте хора, чакайте да наглася камерата. Това е следващия епизод на Пошегувай с вилиджера. Чакайте, тази светлина може би не го виждате добре. Ето го. Не съм сигурен дали виждате, тук съм осветил, както виждате, ето торчове. И така, това ето в този чест днес са нещата, които ще ни потрябват за това. Емералди, ябълки, хляб и диня. Диня. Да ще се съберат. Не, значи останем динята. Така. И пошегуваме се така за 9 емералда. Скромно. Ще дадем един стак. Един емералд. Едно око на края. Да. Аз викам си крава. Това може би не го вижда добре. Така. Няма с какво да помогна. Мога да ви кажа какво. Значи това е око на паяк тук. А това са емералдите. Смарагд, което се превежда на български явно. И така. Това ще взема. Не, дай ми емералди. Дай ми емералди. Видях ги. Ето, там са. Знам, че са там. Признай го сега. Човек, признай го. Ето тук ги виждам. Ето тук. Човек, виждам ги. Признай си. Дай ми ги. Аз имам други. Какво си мислиш? Така, ще нося едни, нали? Добре, имаш полшанки. Ще си взема 4, примерно. 6. За благотворителност все пак този магазин. Така, значи това са полшанки за... кажете го, XP. Това са емералди пак. Ето ги полшанките. Надписа се вижда, 100%. И така. Не, дай ми емералди. Дай ми ги. Видяхте как ги взе. Видяхте, нали? Аз няма купувам от тебе. И аз си взимай тъпите глупости. Тук ще си продам с тебе, така ли? Сега ще ти. Ти какво си мислиш? Така ще стане ли? Не, дай ги. Виждам, че са пред тебе. Виждам ги. Браво. Дали ми само един стек. Дай ми другия. Веднага. Добре, дай ми нататък меч. Опа. Ето. Да верно, че не се стъпка. Тя ще ги свърля. Айде порадвай се малко с тия емералди. Значи това са емералди, това е лампа. Не е лампа, от него се правеше лампа, как се каже си Goldstone. Малко съм позабравил Майнкрафт. Чакай, даже не си сте Goldstone. Я ми се мани от погледа. Така, ето това, тук пише там, чакайте секунда. Тук пише, чакайте. Здравейте, това е дарение за бедни. Моля, служете всичките ви ябълки. Пише ИА, не знам кой те пана го направил. Моля, много ви моля. Така, ето тук, евентуално, сега чакай да вземе единята. Така, какво време бе? Би трябвало често нещо да се вижда. Чакайте, ще пробвам да оправя екрана, като раздвижа малко телефона на някъде. Или приближа. Ето, така се вижда по-добре. Чакайте да видим дали ще се вижда това на вилиджера. Ще не вижда съвсем леко. Ето сега вижда по-добре. Трябваше да мръдна телефона. Извинете, че снимам телефона, ама какво се прави? Криза. Сървър крашна. И добре, ето това беше за този епизод. Аз бях Лео. Сабскрайбвайте, харесвайте, абонирайте се и това беше. Чао!